Община Банско представя Bohemi Banско Fest. Станете част от най-големия безплатен балкански фестивал в България на 26 и 27 юни в Банско с музика от Сърбия, Македония, Гърция и България. Насладете се на истинска балканска музика и кулинария на 26 и 27 юни в Банско. Bohemi Banско Fest със съдействието на Bohemia Entertainment. Драги приятели, видимо се у юну на най-болем Bohemi Балканском фестивалу у Банско.